добър, колко е принципен, какъв е евроатлантик е и цялото това нещо да стане публично. Това го приемате вече за нормално. Ваше право е. Когато обаче в комисия по здравеопазване гласувате за този кандидат, издигнат от ГЕРБ, гласувате за него, вие го подкрепяте, за него сте и заставате за всичко. Не знам защо и какви са ви договорките с ГЕРБ по отношение на тази кандидатура и какъв катарзис изживявате за няколко дни, а сега сте против. Ваше право е да си въртите договорките и да излизате и да възхвалявате Борисов и Пеевски, но в зала да гласувате нещо друго. Ние сме принципни. Казахме, че това е недопустимо. Казахме, че не е работа под управителя. И сега, управител на здравна каса, избран от сглобката от ППДБ. 8 милиарда ще разпределя именно управителя и не бягайте от отговорност. И не се крийте зад Борисов. Защото вие ще управлявате здравната каса. На вас ви дадоха това. Така както дадохте на ДПС да има подуправител на БНБ и ПП да има подуправител на БНБ. Сега здравната каса е при вас, защото вие обслужвате именно ДПС и ГЕРБ. Именно вие им носите джезвето с кафе в стаята на Пеевски. И не дейте се криете, поемете си отговорност. Ние сме ясни и предвидими, ние сме принципни и казваме, против това нещо сме и от първия ден гласуваме против. И сега няма да участваме във вашите кутерийни борби, кой да има повече надмощие. Това са си ваши борби. Дали да наделее ГЕРБ, дали да наделее ДПС и отново вие да сте наведените. Защото вие сте отново винаги наведените. Не знам дали го осъзнавате. И винаги обслужвате ГЕРБ и ДПС. Персонално ги обслужвате. По всякакъв начин. Петър Петров, първа реплика. Искрен Митев, втора реплика. Господин Ганев, защо не напомните на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, че ние от Възраждане също имаме място в тази пленарна зала и като сме гласували за включването на точката в дневния ред, това означава, че ние имаме възможност сега да изразим нашата позиция, което и правим, тъй като само ние говорихме до момента, имахме изказвания по тази точка. Първото беше даже на Възраждане. Защо не напомните на парламентарната група на Демократична България какви лицемери са? Защото вчера, когато предложихме създаването на временна комисия, която да провери дали наистина министър Йовски е бил принуждаван от двама народни представители от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, Кирил Петков и Божидар Божанов, да сключва сделка с конкретна фирма за 600 милиона лева обществена поръчка, тогава лицемерно две трети от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България не гласуваха, макар че бяха в залата. Гласуваха само 22 души, за да могат после да обясняват, че са гласували за. А реално те не гласуваха, за да не се съберат необходимите над 88 гласа за. И така тази временна комисия не беше създадена благодарение на договорката, в която участваше парламентарната група на Продължаваме промяната и Демократичната България. И така ние нямахме възможност вчера да се изказваме по